Здравейте, ютубъри! Продължава Godcraft. Ох, мале, за какво говоря, като играх в един сервер, се обърках. Продължава Great Survival. Тук при мен са дете от моето училище, каза се Здравко, аз казвам Мартин. Да те пускаш някой друго. Някой ме бие! Ендерман! Къде си? Ние почнахме да оцеляваме, къщата ни е дупка. Той ще си правим отделни резиденции, няма да бъдем по етажи, защото като напишем на рез и то ще стане цялата къща резиденция. Да. Знаеш ли тук няма диаманти? Знам що. Пропусна ли? Мен ме пропусна нещо да кажеш. Да! Тук при мен е Ели, братовчетни. И оцеляваме. Редстоун. Уф, тук много да дупка. Айде пази се, бе! Айде пази. Вече заведох къщата. Тя е то дупка. Айде, Ели, дай тук да ти направи лавата в такова. Стоп, ето тук надолу, ето тук ще купа. Още редстоун. Марти, идвай да купаш тук. Чакай, на кой ниво сме? На 12 точно. Ето колко редстоун. Ние сега сели сме в мина. Значи Марти си купае си и изведнъж намираме някакъв равин и купаем. Да, купая си кол, докато купаехме къщата. Той иска да е по-модерна. И намерих равин и свършихме равина, беше много смутен. Купахме... Дали намери? Не. Аз помислих, че ме питаш. Помислих си, че... Без да искам. Помислих си, че някаква вода потече. Не в този смисъл, не. Открих равин. И ние намерихме равин. Ако няма лава и лавата е на обсидиан, значи сме там. Или ако искаш, ела при нас. Ако си намерил равина, трябва да намериш откъде сме почнали да купаем. Не. Мале, щехме да се изтързим като първите глупаци. Колко голд! Има ли диамант? Пак равин. Бати късметли. Марти, пази, ще пускам вода. Ели! Скачай! Супер. До сега не е този диамант на намерени. Чакайте! Някой затвори. Не, никой не е затвори, спрели се с микрофоната. Всичките тук. Прилепи! Малки насекоми. Окей. Остави го. Сигурно нещо стана. Айде. Не, Ели, продължа, там има много. Да, знам, видях. Ако се чуете, не е хубаво да дъвка в кадъра, ама. Мисля да че. И аз искам. От близалка е. Толко, няма да имам. Това е огромно! Имаш ли кол? Не. Да, имам. 55. Дай ми 8. Почвам 11. Опа, дадохте 28. Така аз ще говорим спокойно. Не бе, не. Добре, ти отивай на една страна. Марти. Навънка до къща има 5 човека. Мале. Помислиш. Знам. Мале, те човека бият ли та? Не бе, всички са златни брони. Не дей ги би. Бъдете приятели. Чакай, Макс. Идеално. Махнаха ли са? Почти дойдоха навътре в гората. Не са ни забелязали. Айде на... Не мога да сме приятели с тях, ама не искам. Задънено. Тъпо тия. Айде вървим на другата страна. Чакай, искам да се върна. Ако се чудите откъде са ни те 30 паржоли, от китове са. Ели ми ги даде. Защото аз сега не че ще да кажа, че влезем за първи път сега. Марти, надолу. Какво? Надолу. Да изучим другата част. Нали няма нищо? Не, там има още една част, аз не ходих към нея, защото ме беше страх. Там... Да, вярно, айде. Има... Вярно. Хора, трябва да запълваме тук една дупка отзад, защото има вода в нея и като копая надолу, аз съм си направил там само за печки нещо. Тук нещо светка или тук има чудовище. Опа, крипа! Крипаро! Ела ми бе. И скелетон! И крипаро! Мри бе! Скелетон! Гърми! Крипаро! Чакай! Нали знаеш, че имам такова? Не гърми! Ели! Подпалих се от нещо! Ти ме подпали с лъка! Не съм. Давай бързо, телепортни. Не бе, аз знам една команда бак. Ще се върна с бек. За много да стане. Ме обичам. Не, върнах се. Чакай,
Тъпа. Бързо! Отивам на малко. Бързо го вкарвай, ти убили ги? Да бе. Ох, идвам. То само приказва, бе. Тук съм. Няма ли да играеш, бе? Чакай да е. Аз не ви чувам, аз другите приказват. О, Мартин, не знам, аз съм сигурно съм ти взела някои неща, извинявай. Бе, те не са важни. Да, паражолите ми най-важното. 30 паражоли. Умрели ли са нея гадове? Ето, дам ти 31, защото да си ги разделим. Оф, те води. Много са гадни, за какво се течат Да, води знам. в равините? Как няма нито един диамант? Толкова 3 равина намериха. Да. А пък като гледам клипчета на знака или на други клипчета, то толкова диаманти намират. Скелетано. Викам им така, не знам що. Ела ми, бе. Още нещо му бие. Скелетаро, второ скелетаро. Убил го. Марти, защитавай. Чакай да взема айрона. Марти, тук е защитено. Защо правят резиденции? Сигурно имат диамант. Да, добре сама. И я чакай да видя. Да, защитена. Сейф зона. Има дъмо. Къде? Не бе, сигурно там. Не, сигурно сме близо. Защо не вземам глъпките? Не, че скоро ще ходим в ада и да... Надолу, младеж. Младеж. Че ние сме на 19-то ниво. Ами аз съм на 14. 14-то... Айде, да почваме. Крипаро. Внимавай. Внимавай. Чакай да затуля. Аз съм светнал. Ти си затулила, си светнал. Имам 52 айрон. Това е за пълно развитие, ще направим брони. Ти колко имаш, Ели? Колко айрон имаш? Не мога да взема... Иска сме... Чакай. Я ми дай всички айрона, аз ще го събирам. Имам само 3, защото тук що го изкопах. 3 айрон. Да. Аз имам... Къде е айрон? Аз имам... Имаме 60 айрон. Ако Коки е намерил, не знам, сигурно ще имаме повече. Там дед беше оная резиденция, я да взема кола, че ми е за факли. Редстон, опа. Еми няма диаманти. Знам. Дъма! Дай да го изкопай. Давай, копай! Оп, 1. 3 са. Аз ще ги взема. Моля да Не вземи ги. 3 диаманта. Ох, късмет, добре, че... Още. Тук ще копаем. Още. Айде да копаем тук не мога да са само 6 диаманта. 6 диаманта, значи ни трябват още няколко диаманта, за да си направим четвирки. Тук трябва да има още диаманти. Това не е възможно само 6 диаманта. Възможно е да е. Как ми се привиждат диаманти? Като копая камъка и изведнъж ми става синьо. Колко часа? Трябваше да бъде на шахмала, имаме гости, ще имаме гости. Марти, искам да видя дали мога да те ударя. Чакай. Не можем. Може, удари ма. Ми смъкна половин сръбчице. Ще фърла ще фърла няколко камък, защото съм пълен с камък. И барут ще фърла. И какво още? Един крема. Марти, тук сме на 7 ниво, нали знаеш, че няма как да укрием диаманти. Дай да се качим там. Чакай. Някой купае ауфтасти. Готова, направих пътечка. Ти се изкачи. Модерните. Чакай да взема... Някой ме удари. Марти! Овка ми се пева на песен. Приятно. Няма време, подай ръка. Тук е радо... Да не пеем в епизода. Хора, ние сме в 3 клас. За жалост. Ау! Без искам. Кой левел си? Кой левел си? Първи! Сега като изкопай станах първи. Опа, тук нещо откриваме, нещо хубаво. Тъпо. Тук някой идва. Копай... Това бяхме ние, копай си. Да. Чакай, това май сме в резиденцията. Вие в кой левел? Аз съм на 18. Аз съм първи. Марти, копай си. Ти какво правиш?
Оп, ти къде копаеш? Коки, знаеш ли какво намерихме? Дъма! Диамант. 6 диаманта. Само 6. Ако имахме... Чакай, ако имахме... Извинете за... 9, ако имахме 9... Уху! Лапи Сузули! намерих. Уху! Да. Ако имахме 9, щяхме си направим по всички за Кирки. Оф, така се чуда, че... Някой знае ли как се направи енчан? Някой знае ли как се прави енчан? Да, знам. Аз знам, трябва ни И обсидиан, и книга, и диаманти. Да, нали с кожата си прави книга. Не искаме ли? Оф, не, няма да ти се кръм, ама... Няма да ти се сърди, аз път да ти се карам седмични ти майка. Еми аз копая от отдавна. Забравяй си, урък, Бенджи, нямам дърво да се направи. Сега се начвам се. Чакай бе, аз имам орбен, бе. Я. Ето. Здрай, бе. Благодаря за лайк, Бенджи. Скоро ми свършва Кирка. На. Много ми е смешно така. Да, ми се пама, що не може да намерим в интернет? Мале, аз... Ми тъпно, няма нищо. Имам 8 печки. 20 лева, на 20 лева. Те трябва да дойдете да видите как съм направил къщата. Много е як. Аз ти дам моя такова. Да си направим Enchanting Table, ще ви дам моя... Ти видя ли она Полина днес кака се легави? На вулкан. Абе, ти играеш или приказваш, бе, Марти? Ми играя. Ау! Извинявай, няма нищо. Аз не чувам другите да приказват, само теб те чувам. Кой си спря звука? Никой. Сега се връщам. Да си взема каминката. Оф, аз по-лъда Бенджи. Имаш ли пръчки? Да, ама имаш ли айрон? Да. Той е за кирката. Дай пръчки, на мен не ми трябва камък. Не само пръчките. Взех камък. Ще ми направиш ли кирка? И после ще върна айрона. Но аз нямам толкова. Окей. Оф, чакай. Само за малко няма да купаеш, защото трябва да обра масата. Марти, вече от 1 час говорим. С тебе, де. И с другите говорим сигурно. Мале, какви си ни очи. Марти, нали знаеш, че... Да, ама махайте водата. Що? Така. Що? Да. От вчера. Добро. Аз говоря с вас от 31 минути и 29 секунди. 30 вече. Аз от 1 час и 4 минути говоря с... Аз прочетох една много готина легенда. Мака се казваше, забравих, трябваше не да я преразказвам в училище. То беше много лесно, аз но той Никола, само Никола учи моята приказка. Видя ли днеска по-лека са легави в... Да. Танцува с госпожата Бълни? Офа, да, обърках. Ама няма нещо. Бе тя да не чу клипа. Кръката ми се върна. Еми, ладно. Аз мисля това да е от епизода, защото стана дългичък. Дългичък си е, няма сега. Това е втория епизод. Добре, хора, това е първи епизод. Ще пиша в като такова клипа. Опа, чакайте. Така. Пак съм с този скин. Само да направя нещо. Абе, не е чест, бе. Я кажи колко. Май намерих такова. Не. Мравин. Погледни. Изкопах две купчета да не мога. Абе, тук ще завърша в епизода в миничката. И така, да знаете... Спокойно. Какво е това? О, да. И чакайте да натисна F5. Това е първи епизод. Като кача клипа ще напиша, че е първи епизод. Защото първи епизод, наистина първия епизод, стана гадно и съжалявам за него. И така че... Ели, не ме пазни с камък, ако обичаш. И това беше.